Николай Малинов, който да направи едно встъпително изказване. И от мен благодаря на всички, които уважиха нашата пресконференция. За пръв път се осмеляваме да направим пресконференция по темата Копринка, не просто в региона, а да я направим национална, но много ни се иска да бъде чуто нашето виждане и разбиране за това какво вече 11-та година подред събира над 10 000 човека на язовир Копринка. Какво значи за нас това събиране, защо го правиме? Има най-различни интерпретации в медиите. Най-общо казано, Копринка, знаете, че това е мястото, където е била столицата на траките. Там е сакралното място за всички българи и руси и славяни, Шипка, което обръща хода на българската история. Там е връх Бузлуджа. И не случайно е избрано това място, но конференцията я правиме национална, защото до някъде дори притеснително е разделението, което напоследък наблюдаваме в България и ескалирането на русофили и русофоби. Може би не успяваме до край да наложим и нашите тези. И затова правиме тази пресконференция, за да обясниме, че ние имаме нашето разбиране за това какво е правилно за България и какво е хубаво за България, и то е патриотичното разбиране за България, и да кажем как го правиме и защо го правиме. Преди всичко ние смятаме за абсолютно естествена любовта на българския народ към руския народ, който направи един велик подвиг, както в нашето светописание е написано, една велика ценност, най-голямото жертва и най-голямото, най-благодатното деяние, което би могъл да направи човек, е да умре за друга свая. Извинявам се, че използвам църковно-славянските изрази, но по този начин е написано всичко това. Нещата, които ние правиме на Копринка, събираме се, за да направиме преди всичко равносметка на всичко това, което сме направили миналата година, и да начертаеме плановете за следващата година. В нашата равносметка тази година са от 55 скочили на 470 кабинетите за изучаване на руски език в детските градини. Естествено, всичко това ние правиме със собствени сили, средства и усилия. Това са и отпечатването на пособията и учебниците, това са и хонорарите на учителите, това са и наемането на залите и така нататък. Имаме амбициозния план следващата година тези кабинети да бъдат над 600. По темата за паметниците, тази година можем да се похвалиме с 4 нови паметника, с няколко паметни плочи, да не ги изреждам всичките, заедно тук с колегите от Координационния съвет, и паметника на Гурко, и паметника на Скобелев, и паметната плоча на Драган Цанков, и мероприятието покрай паметната плоча на сина на Пушкин, който е освободител на Златарица, и много други мероприятия в тази насока. Вече над 5 конкурса, мисля, че станаха. Във всеки конкурс не участват под 3000-3200 деца. Това са конкурси за рисунка, за есе, за песен и за четене на класика. Над 100 са концертите, които правиме всяка година, и смятаме да продължиме в същия дух, естествено и с издаването на книги и провеждането на конференции, за да се опитаме да наложим тези, които ние действително смятаме за верни. Може би уникално мероприятието Копринка, и бих искал да дам своя прочит и нашето разбиране на това, защо Копринка е уникална, защото не се сещам друго такова мероприятие в планетарен мащаб, където един народ, десетки хиляди хора се събират на една поляна, за да покажат любовта си към друг народ. Да, ние, православните хора, не разбираме любовта като любов само между два индивида, понякога дори еднополови, а като любов на състояние на обществото, като състояние между два народа. И тази благодарност, която ние имаме за това, че руският народ ни е дал свободата, ние изразяваме чрез всички тези мероприятия, пазейки традицията и опитвайки се да развиваме, освен икономическия и политическия вектор в взаимоотношенията на България и Русия, в взаимоотношенията на Европа и Русия, да развиваме всички тези духовни и душевни, основни за нас ценностни явления, като връзките по линия на православието,
като връзките по линия на културата, науката и образованието, без което ние смятаме, че не можем да живеем достатъчно, как да кажа, дори пълноценно, не изразявайки тази наша близост, защото тя развива в нас много неща, и езиково, и културно, и духовно, и никой не би отрекал нуждата от всичко това. И това са вектори, които на нас не липсват. Това са вектори, които са дефицит в българското общество, и основната наша цел и задача е действително да запълним този дефицит. И защото в войната, която наблюдаваме в Украйна, ние смятаме, че тази война не обслужва интересите нито на Европа, нито на Русия. Ние смятаме, че Европа с Русия и Русия с Европа, както искате, можем да го извъртиме, е много по-силна, отколкото противопоставена. Имаме опита и от Първата световна война, имаме опита и от Втората световна война, и в този смисъл сме категорично несъгласни с продукта, който ни беше предложен преди няколко седмици за България 2020 в НАТО и в Европейския съюз, където се твърдеше, че едва ли не партийни, неправителствени и медии организации чрез своята русофилска дейност подмиват духовната и душевна същност на българския народ. Ние смятаме, че нашата духовна същност е православието и че нашата душевност е стъпила на кирилицата и на нашите общи корени, културни и писменост и литература с Русия. И ние смятаме, че докато има кирилица и докато има православие, ще има България. И не е задължително условие военно-политическите съюзи като НАТО и икономическия и политическия Европейски съюз да ги има или да ги няма, за да съществува България. Ние търсиме българското и интереса на България в друго. И именно поради тази причина ние възнамеряваме на Копринка да се противопоставиме против чуждото военно присъствие в България и да продължим инициативата, която съвместно с Координационния съвет и други неправителствени организации на 9 май обявихме официално на митинга на 9 май и смятаме тази подписка да обявиме старта и като начало именно на Копринка и се надяваме на максимално обществено разгласяване на тази наша инициатива и идея и максимално обществена подкрепа в името на България. Ние такава я разбираме България, ние такава я виждаме България, без чуждо военно присъствие. Благодаря ви.